Зрителите ще ме гледат, аз съм Creepydog.bg и миналия епизод, 8, вижте просто какво намерихме. Щете вярвате, че съм го намерил, но се върнете назад при моя канал и гледайте 8 епизод на Diamond Craft. И да, това е истина, намерих много неща. Виждате? И кола не ми достига, сам че. За това ще направим така. Да. Опа. Спим. Добре. Такова ще. Но така. Ще направим един честплейт. Честплейт ще се направим. Да. Хоп, хоп, хоп. Ни бутушки. И вече сме full iron. Бъркаш. Добре. Тей. Full iron сме. Какво да кажа? Друго. Може и един дълна мрежа да се направим. Щото сме яки пичови. Може да си го позволим. Добре, не трябва да губя много време сега ти. Момент, сега се виждам. Добре, извините за прекъсването, но извикаха не. Добре, честрума, къде е честрума? Къде е честрума? Ето. Сега тук оставам букуците, те си не са букуци, само ги оставам тук, да не съм пълен. Сега, торчо ще ми трябва, нека си подредим инвентара. Добре, в този епизод мисля отново да копаме или може да отидем в Ендър и да правим нещо там. И ще се върна след малко. Добре, отново съм тук. И дано да се оправя, да, оправя се. Малко пак лагва. Това заради паника, ама и за... тук. Не! Успокой само я. Успокой се, моля се, успокой се! Мале! Спри бе! Мале! Майко! Лак! Опа. Лак! Уф. За кот... Тук не ми харесва ти лава да идва. Не ми харесва. Бегай. Не искам лава тук сега. Малко ще покупаем, защото не трябва. Защото тук ще паднем и ще изгубим майка ми ти заради скапаната шибана лава. Защото е скапана. Вижте. Аре, аз ще тук не съм безопасен. За мишка. Охо, кости! Обичам кости. И как прозвуча това? Добре. Сега. Тя ми да копим. И ще се върна отново пак. Добре, отново съм тук. И сме в късметлийската мина, която в миналия епизод приключихме с нея.
И се надявам още да е късметлийска, защото аз обичам късмет. И то в Майнкрафт. Само дънжен не искам да намирам. Защото дънжена е лошо нещо. Може да е добро. Аз не го смятам. Аре бе, късметлийската ми кирка нещо не работи. Аре. Работи. Как няма да работи? Това е късметлийската кирка, бе. Сега и диаманти да намерим. Аз се гръмна. Просто не. Се гръмна, ако намерим пак диаманти. Честно казвам, право аз съм изкарал такъв як късмет. Много години. Време. От много дни. Не от години. Защото съм крипит. И пак имаме късмет. Добре. И за той ви говоря. Някой... господин Крипър, ти ли си? Ня се разберем. Господин Крипър, стейте ме намира. Господин Крипър, махте се. Господин Крипър, молявам ва. Махте се от пътя ми. То че ви бабката мене. Сега. Имаме проблем с Лавинио. И да, истинския проблем е. Първо, запалянето. Второ, умираме. И трето, не знам как да се загася. Не мога, много ми се насмогват. Много неща ми се случват. Лека по лека искам да стават нещата, не така бързо. Аз не съм вече на... момчета. Сега моля ви се, момченца с големи пишенца, бягайте от пътя ми, защото на 3 удара и сте мъртви. Ето ще го вземем. Може да ни потрябва. Изкапания скелета! Майната ти! Мъртъв си. Мъртъв. Давай. Какво имаме сега? Имаме лапис. И сега, не знам кой имаме друго. Да, лапис само. Само лапис имаме. Така. Хоп. За ко свич там? Скапарецто! За ко свечиш ти? Че аз си помислих нещо лошо. Злато! И едно съм. Опа! Не ми кръщи. Що ще дойде там? Опа! Скапания бандикам на Крипидок БГ. Достигна лимита си. И Крипидок БГ трябва да спрете за малко. Добре, хора, мисля това да е епизода. Благодаря, че гледайте. Това беше 9-ти епизод на Diamond Craft и до нови срещи. Diamond Craft.